Здравейте! В този урок ще разгледаме най-често разглежданите атрибути на хипервръзките и самите хипервръзки. Ще направим връзки между две страници. За тази цел сме създали още една страница, която се казва страница 1 HTML. Ще е свържен с страница уроци.html чрез хипервръзка. Как се отбелязват връзките? Те се отбелязват с тага Anchor. Това е отварящия таг и това е затварящия таг. Вътре ще напишем текста, който ще осъществи връзката към страница 1. Текстът ще бъде връзка към страница 1. Как осъществяваме връзката, тъй като са в една папка и двата файла, ние директно ще напишем пътя към нашата страница 1. И той ще бъде именно страница 1.html. Не забравяйте да записвате винаги разширението. Ще копираме този код, за да не го пишем наново, в страница 1 и просто ще променим пътя към уроци.html, като ще го добавим и тук. И така, записали сме двата файла, може да видим нагледно. В момента се намираме в страница 1. Ето как двете страници осъществяват връзка от едната към другата. Както виждате в самия браузър. Нека да увеличим прозореца, за да е по-ясно. Хоп, прехвърлихме се към страница 1. Хоп, прехвърлихме се към уроци.html. Така се осъществява връзка чрез елемента Anchor от една към друга страница. Какви атрибути може да приеме този елемент? Най-често срещаните атрибути това са target равно на blank. Какво означава това? Че нашата връзка ще направи така, че да се отвори в нов прозорец, както виждате, страницата. Страницата, която искаме да отворим, се отваря в нов прозорец. Ето отново ще го направим. Хоп, страницата се отвори в нов прозорец. Друг важен атрибут, това е title. Това е заглавието на връзката, което ще бъде също като вече имаме заглавие. Връзката се казва връзка към страница 1. Нека да погледнем какво се случва визуално, когато дадем се скрола върху нашата хипервръзка. Се появява и заглавието връзка към страница 1. Ето, както виждате, да го покажем нагледно още веднъж. Това са двата най-често използвани атрибути. Target, който е равен на blank, не пропускайте тази долна черта, и title, което всъщност е заглавието на нашата хипервръзка. По този начин ние вече може да изградим нашия сайт чрез множество от хипервръзки. Ще се видим в следващия урок. Това беше една много важна част, която трябваше да разгледаме за хипервръзките. Така ние вече може да осъществяваме връзка от една към друга страница. Благодаря ви.